Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешното видео на TikTok. Преди да започнем, ако искате още на тази поредица, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. След точно 8 дни излиза видеото по случай 10 годишнината на канала ми и най-после ще разберете за голямата изненада. И вече ви дадох лек спойл, че този месец ще има фен среща. Така че слагайте си алармички за тогава на 10 април от 15:00. А сега да видим какво ще открием в днешното видео на TikTok. Да бе, не си yeah. спомняш един. Наско Колев! Не. Един път бяхме пияни. Аха! Как да си го спомня? Не помня откъде се прибирахме. Ясно. По някакви светофари, ти и Боро иззъхте от колата, танцувахте на светофара и накрая спряхме на един Моля! Бордюр да сипваш от една дамаджана в някакви други. Боже, господи! Не помниш ли? Това аз ли съм, бе? Присипва там работи. И откъде съм имал? Пича е бил тежък нокаут. Е, точно сме били, значи, ако сме били... Аз, ти, Боро и Роско, май. По-скоро сте били ти, Роско и Боро, и Боро имаше дамаджани в багажника. Абе, да ти бъл. Беше с нас, излизахте с Боро на едни светофари да танцувате кючеци. Да, бе, не си. В принцип, е така, аз като съм разказвал на мои приятели какво са правили, докато са били пияни, и те са били... Как бе, брат? Сигурен ли си? Не си ни объркал с някой друг? Така че ако пиете навън, не прекалявайте много. Ако сте си у вас, преди това заключете и си скриете ключа. За да не излизате навън. Брат, казах, че я харесвам. Mm-hmm. И тя ми вика, че му е виждала само като приятел, брат. Ко трябва да направя? Казах, че... И кучето бъгна! И то не знае какво трябва да направиш. Кучето, какво се прави сякаш ти е за първи път? Леле, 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 леле. Жената отваря гардероба. И гледай, какво ста? Няма какво облека. Пълен гардероб. Гледай, какво ста? Нали? Аз съм се поместил тук в това шкафчето. Моля, нощното. Това е. И пак има какво да облека. Ето, нали? Аз съм се облякал. Аз съм се облечен. А жената няма какво да облече. Милата тя, аз хубаво говоря, обаче дрехите ми едвам се побират в три гардероба и понякога не че няма какво да облека, а просто по-скоро не знам какво да облека. Какво е това? Ай! Какво му стана, просто да вали дъжд от окна си? Мама мия! Той с такива реалистични ефекти. Значи хора, колко и да съм пиян, вим ли безумно и гладно кучене, мога да го нахраним. Ага, мъченко, хапни, мъченко, мъченце. Да хапни си, Рекси. Куче. Кучо, кучо. Куче. Значи хора, колко... Пак ви казвам, крийте си ключовете като пиете, за да не излизате навън. А, хубаво, че аз пускам музиката, ама дали ще им хареса изобщо. Май не. Абе, тъй като гледам никой не реагира на песните, нещо не им харесват. Не вайбват. Ох, най-мразя аз да гледам GPS-а. А така, ще Изпуснах обърка. Изпуснах пресечката, ужас. Айде. Ох, не, от толкова гледане на телефона ми стана лош просто. Край. Как да му кажа, че ми се повръща в момента? Много искам да го отвори този прозорец, ама малко ме срам да го попитам. И огладня. Тук има хепи. Искам да спрем. Не. Не казах, не спряхме. Я гледай ти. Още някой се качи на борда. Ще дам на Кой него фа? Да пуска музиката, че на него да се сърдят. Нали? Да возиш изи, главна е приключение. Абе, аз мисля, че която и жена да возиш и е главна. Освен приключение, може да се превърне и фат. Порше. Милата количка. Пича. Я се сипа! Порше! О не, сега ще извади пара! Замина! Дръжките, оу, оу! Порше! Не вярвам качеството им да е наистина такова. Това по-скоро Porsche. Е някаква... мега изхабена и измъчена кола. На 15 години. Или повече. Аз си мисля, че той е пич. Порше! Няма да му позволят никога да си купи такава кола.
взема 10 годиша кола и я унищожава. Да, нещо такова. Като цяло не съм сигурен, но преди време мисля, че бяха съдили ей така един, който беше унищожил една кола на Мерцедес. Така че не знам колко е удачно да прави такова видео за толкова голяма марка. И особено както е стигнало до тази популярност, със сигурност може да му направят проблем. Открих най-травмиращия... Добре. Искам да чуя кой е този филм, защото вчера гледах един, който не ви препоръчвам, освен ако не искате да се смеете или да умрете от смях като цяло. Филмът, който гледах вчера, се казва Посещението или The Visit. Пълна комедия. Нямаше нищо страшно в целия филм. Най-крипи филм за 2022. Да чуем. Аз даже не ви го препоръчвам. Много е труден за гледане. Обаче съм сигурен, че ще има някакви мазохисти, де, че си го намерят и ще го гледат. Обаче, не го гледайте. Сюжетът е следният. Има две малки деца, името! Които са заключени в къща и започват да се случват странни неща. Mm-hmm. Първата половина от филма е бавна, не се случва особено много, обаче да, през втората половина, какъв гаден обрат взимат нещата. Това е определено от този тип филми, които не гледаш сам, не гледаш нощно време, и след това най-малко 3 дни ти се причуват странни звуци и те е хванала параноята. Това е корицата на филма. А, така, благодаря! Предупреждавам ви, поне 3 дни сте аут, ако го гледате. Няма джъмпскерове, няма такива неща, но просто е много, много крипи, много крипи. Готов съм за него! След като го изяда, може и аз да споделя мнение, стига да искате да го чуете. Майка ти те изпраща до училище в първи клас. Ще трябва да продължиш пътя си без мен. Но. Чакай! С Богом! Остана сам. Когато си вземе клас с над 200 коня и ми се спри, прави на шофьорка. Спри. Аз си викам такси. Спри. Чао! Чао, викам си. Рекс, ела тука. Да се закачай! Момчето извел бойлера на разходка. На колко точно марсианци си? Показваш този клип. Говори достатъчно. Не е удобно да кажем, но дъщеря я пита: майко, кой ми е баща? Де да знам, беха 6 човека, аз бех пияна. Това са нейните думи. Не е удобно да кажем. Мадре мия! На старите хора никога не им е удобно да казват, обаче винаги го казват. И Лонга се казвам. Мило! Мило! Да! Ела, туалетната пуши! Моля! Как тъй, бе? Ела се снима! Аха! И бебето да гледа. Ехо? Остава! Браво! Браво, невероятно! Поне да беше сложи във истинска цигара. Трябва да събираме багажа и се изнася. Чао! Ами, това е смешно. Мъжът и Лев Да Хаус. Давай, човек. Къде искаш нататък? Да тичиш направо, давай. Де сте ги спряли полицаи? И ся? Не трябва ли да тръгнат след него? Те изобщо не е бават. Той вече можеше да се е скрил, ако имаше нещо нелегално в него. Е, бати. Ба, песа да не кажа. Good job! Какво? Много слуша, ей. И ви? Я, Лео. Донеси на баща си коктейла там. Айде! Коктейли, казва са добре. Сервис. Казва са добре, татенци. Носи веднага коктейл. Или пък другия порт. Да сложи ли още малко водка? Не, ти не да слагаш водка. Благодаря ти много. А така. Айде на здраве. Си ми въпрос. Да. Колко ви е най-дългия секс? Ами да кажем, половин час. 20 минути. Кво? 15. Моя също около 15-20 минути. Половин час, може би. Час? Абе. 5 часа. Аз си тръгвам, но няма да отговарям на това. Не! Не! Глупости! Глупости! Това са пълни глупости. Аха. Аз го знам, ти го знаеш също.
Мацката тя го знае. И аз го знам. Ти го знаеш. Как мъже па той? Всичко над 20 минути на жените ни писва, бе, брат. Да. То ти писва. Ти имаш 20 минути. Така ще кажа. Това онова вече ти се иска да се случват нещата. Случват се нещата. Искаш да се свърши и после да ходи да пуши цигара. Аз имам чувство, че тая мацка ти каза, че аз имала предвид заедно с пиенето, преди ти деца излезе на бар. Да, но те са ходили, разходили са, прибрали са, вечеряли са, пили са по едно. И тогава са започнали пълни глупости. Не очаквах такива отговори. Писват и на тебе, ако имаш добър партньор, няма да мислиш така. Правилно. 15-20 минути, това е 30 плюс годишни, дето вече ги мързи. Ето и друго момиче казва 5 часа. Димитър Димитров, това няма да го прочита на глас. Не е вярно, слави се. Купат му нов телефон, сепи се да снима. Надарен дядо. В Кичука идва края на света. Това преди 4 дни, спомням си, те даже в нета бяха писали, че имаше и пострадали хора. Това е било наистина много страшно. Ужас. Времето се побърка просто. Не може ли да дойде лятото и да си е винаги топло? Ами хора, до тук ще приключваме с днешното видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, искате още TikTok реакции, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Бабай и до скоро!